Българка достигна до финала на конкурса Мис Лондон. Това е едно от най-големите състезания за красота в Обединеното кралство и победителката от него директно се класира за надпреварата Мис Великобритания. Кое е нашето момиче и как се представи? Сега ще научим от кореспондента ни Павлина Трифонова. Поли, здравей! Здравейте, казва се Никол Григорова. Тя е от София, но преди 10 години пристига в Лондон като турист и след като гледа един от магнетичните английски мюзикали, решава, че трябва на всяка цена да сбъдне детската си мечта да бъде актриса. Връща се след няколко месеца и се записва да следва актьорско майсторство. Завършва и тук на острова остава като актриса, като продуцент, като водещ на телевизионни програми онлайн. А снощи се пробва и като модел, като участник в финала за най-красива жена в Лондон. За съжаление, Никол не спечели английско момиче, но тя каза пред мен, че смята дори стигането до финала за успех, защото се надява да открие много нови възможности пред нея за реализация на острова. Нека видим повече за нея. От 500 кандидатки за короната Мис Лондон до финала са допуснати 33 момичета. И българката Никол Григорова е едно от тях. Изникла от много конкурси, въпреки че е конкурс за красота. Специално в този формат не те оценяват само по външния ти вид, ами доста голямо значение има как ти се явяваш като човек и какво правиш за града, какво работиш, как се социализираш в средата, как допринасяш към хората и професионално. Затова първите кръгове бяха доста от това аз какво правя тук и какъв човек съм и с какво допринасям. Освен че е актриса, модел и телевизионен водещ, Никол Григорова е и посланник на каузата на Британската фундация за борба с рака. Аз поделих още в началото на конкурса, когато се запознах с оригиналната директорка. Аз си обясних, че не съм англичанка и че съм дошла и че съм българка. Обаче живея вече от 10 години в Англия и чувствам, че Англия се превърна част от мен. Частично аз го чувствам като мой дом също, както си чувствам и България като мой дом. Затова решава да се яви на конкурса Мис Лондон с рокля, изработена от живеещата в Англия моделиерка Цвети Коцева. Още когато разбрах, че съм финалистка, първата ми мисъл беше да потърся български дизайнер. Просто защото харесвам начина, по който ние българите работим и харесвам нашия стил и нашите дрехи и какво произвеждаме. Това не е първият конкурс за красота, в който участва. Аз бях по-малка, взех участие в Мини Мис София и изключително много се забавлявах. И сега, след това взех малко повече време. Исках да продължа да се записвам в този тип формати, защото те просто ми доставят супер голямо удоволствие. Но не мислех, че ми е времето. В един даден период мислех, че когато се бориш за някаква титла, трябва да имаш нещо, което и да дадеш. И когато бях по-малка, не се чувствах готова, че имам мъдростта, житейския опит и това, което мога по някакъв начин да дам на хората, да ги мотивирам. По тази причина се насочва към актьорската професия. Ако трябва да сравнявам актьорството с моделството, мисля, че просто повече винаги ме влечало актьорството и винаги там ми е било по-интересно. А моделството никога не дойде на пътя ми по този начин, както дойде актьорството път. Мисля, че като стане дума за кастинги, получавам повече кастинги като актриса, колкото като модел. Макар все още да не е получавала главна роля, Никол вече е имала шанс да се докосне до големи имена в киното. В последните няколко години работех с много интересни и талантливи хора. И последно си спомням, че срещнах Идрис Елба. Той е английски актьор и той играе във филма Лутър, който е на Netflix.
И беше много интересно да работя с него и да го наблюдавам. Ние снимахме през нощта и всеки път, когато бяхме готови да започнем с снимките, той просто си сваляше якето и вече беше в роля. И беше много приятен процес и изглеждаше като много нормален човек. Също така, преди съм работила с доста големи актьори от Боливуд, когато работих на боливудска продукция. Последната й роля е на живееш в Лондон хакер от Източна Европа. Но се надява, че Мис Лондон ще отвори за нея нови врати. Очаквам този конкурс да промени коренно моя живот тук в Англия. Предполагам, че бих получила много повече възможности да се изявя като модел, да получа повече възможности от английски продукции и от продукции в Мумбай, да се изявявам като актриса, да представям българската общност тук в Англия и да вървя напред и да следвам нови предизвикателства и да се надграждам като жена. За Събуди се, Павлина Трифонова.